Господин Костов, какво е състоянието на футболистите ви? Кои от тях се възстановиха и ще може да ги използвате в утрешния матч срещу Верване? Възстановен е Фабио Лива. Но няма за да започне матча, тъй като не е готов да стартира. Други въпроси, колеги, бити ви? Господин Костов, като става дума за титуляри, решили сте въпроса с вратарския пост и остава ли Иван Адамов и от Вратар, той не е бил никога титуляр, с изключение на последните два мача, но се даде възможност да го проверим Иван. Съответно и да успокоим вратаря, който получи 5 гола срещу Лудогорец. Това беше причината да разместим малко вратарите. Основен вратар е Пламен и мисля, че той вече е готов да започне отново да бъде титуляр. Диема. Надяваме се, да, готови сме. В добро настроение сте, играчите сме готови. Дарик Ради. Вие в какво настроение сте и били сте по-тежка ситуация, както са тренер на Левски, заради поредното лоши резултати? По-тежка ситуация, сега не мога да определям тежките ситуации, тъй като те не са били малко. Напрежението се е появявало винаги. И в такава тежка ситуация, може би, не сме били, тъй като кадрово отбора изпита голяма нужда от количество играчи, тъй като играем с нарушен баланс в повечето от нашите мачове и най-вече в решаващите за нас мачове в последните. Българска национална телевизия. Господин Костов, виждам по-на да останите мачове на Левски, представят на отбора, резултатите. Усещате ли подкрепа от феновете и от ръководството на клуба? Усещате ли да имате кръв за целия си най-вече в лицето на Петра Косов и на базата, която организирате тази пред колегите от тази? От ръководството на клуба винаги съм усещал подкрепа. И особено от страна на Сераков, Боремиров, Йогов, хората, които познавам и хората, които добре ме познават и вярват в мен и в играчите и в футбола, който играем. Що се касае за публиката, естествено, че не на всеки се харесва Костов. Плюс това Костов не играе за себе си. Костов е тренер на този отбор. Знам, че голяма тежест пада върху мен. Знам своята отговорност. Вярвам в това, че имаме много добри играчи. Просто количеството им е по-малко, за съжаление. Вярвам в това, което правим. Надявам се да излезем и от тази ситуация, тъй като им попадахме в такива в първия сезон, особено в края. И имаше такъв бойкот, даже от страна на нашите привърженици от Б-сектор. Даже разбрах, че ще отсъстват утре от матча. Аз не вярвам, че те ще зарежат нашите футболисти, тъй като футболистите ни са прекрасни, играят добър футбол. Имат нужда именно сега от подкрепата на нашите почитатели. И искрено се надявам всички наши почитатели, всички, които вярват в тези играчи, да ги подкрепят. Даже не да ги събличат, ами да ги обичат. Защото те са чувствителни, живи същества и играят за публиката. Не им е лесни на тях. Трябва да проявим разбиране по тия въпроси. Бити ви. Господин Костов, вие точно засягате тази тема с бойкот и трансфер. Използвайки медийната трибуна, бихте ли се обърнали да кажете нещо на феновете преди няколко дни и на нас през конференция, нас успях да се извини на вас за липсата на подкрепа от страна на футболисти? Вие бихте ли се пък, например, извинили на феновете за резултати или за игра или за нещо друго, за което вие точно? Добре, аз ще кажа така. Аз съм поел отговорността веднъж, втори път, трети път и я поемам винаги, тъй като умея да го правя това нещо. Имаме невероятна подкрепа. Невероятна подкрепа имахме до сега и вяра в това, в публиката, нали, имахме невероятна атмосфера. Обаче се случи така, че загубихме тия матчи и доверието ослабва. То е неизбежно това, особено в на Балканите, да кажем. Малко сме по-чувствителни и по-обичиви.
мисля, че преживяваме повече, отколкото е необходимо нещата. Трябва да приемем, че това, което се случва, се е случило и да... Ние сме свикнали да падаме и да се изправяме, обаче понякога не идва повече, когато критиките са неоснователни. Имахме, ако разкъсваме така, нали, мачовете, изиграхме действително много слабо. Слаб мач с ЦСКА. Имахме и обективни причини за това, за които не можем да говорим много, тъй като ще прозвучи като извинение. А не обичаме да се извиняваме и да правим така, че едва ли не да хвърляме вината там, където не е. Изиграхме второ слабо по време, за което си платихме с Лудогорец. Изиграхме слабо второ по време с Славия. Мислим на тия неща и имам работа с екип. Ежедневно се срещаме и то повече отколкото даже е необходимо. И разясняваме всички тия моменти. И вярвам, че заедно с играчите и с положителна публика пак ще излезем от тази ситуация. Ще бъдем по-силни. И в следващия сезон ще бъде вече съвсем различен. Да, и край. Господин Костов, два въпроса има за ние. Беше изпълнено от вас думи за събличането и обличането. Въпросът ми е следния. Има ли... Какво е състоянието на Цунами, който имаш такъв инцидент, колкото видяхме от таблите? Дали той го преживява по-трудно този епизод? И другия ми въпрос е... Нека да отговоря първо на един, че аз съм вече възрастен и ги забравям въпросите, които ви задавате един след друг. Цунами е голям мъжкар. Аз даже не съм разговарял по този повод с него. Беше много разчувстван веднага след момента, след матча с Черно море в Сабликаната и се наложи да го успокояваме. Но той е мъжкар и аз вярвам, че той ще излезе от това положение, вече е излязъл. Следващият въпрос. Следващия въпрос е свързан с класирането на Левски за Европа. Колко важно е това нещо за развитието на отбора и на футболистите? Всички знаят, че е много важно за нас да имаме участие в Лига Европа, за да се осветим играчите най-малко. За да видят нашите футболисти и да следваме своите цели. Не знам дали ще се случи, вече няма гаранция за това, тъй като ослабнахме наистина. Но се надявам да с тия оставащи мачове да променим нещата в наша полза. Последен въпрос, БНТ. Няколко пъти казвате за по-голюбил от играта на Левски. Стоите на мачовете. Аз гледам лошо чисто позиционно. Как стои отбора, предполагаме, редовно за ЛТТ? И това ще да стои по врата се получава спад в играта на Левски. Не свързваме ли това какъв начин с чисто функционалното изпълнение? Естествено, че има... Но една от най-големите причини е физиката. Но ние налагаме едно темпо на игра, което може би не само целта е да естествено да измаряме противника, но понякога се измарят и нашите играчи. Има спадове такива, може би те са чисто и психологически. Но има такива, които играчи, които се изтощиха от количеството мачове, които изиграха. Тъй като трябва да вляза в по-голямо обяснение във връзка с това, тъй като нашия отбор играе позиционен футбол и примерно като се изнесе малко по-високо в полето на противника, тогава вече с по-голямо количество нашите централни защитници, по-голямо количество технико-тактически действия. Те се увеличават, стигат до 100, така че това е доста голям обем от работа и съответно трябва да контролираме и контратаките на противника, които не е толкова лесно, тъй като почти всеки отбор разполага с бързи играчи. Но това е риска на нашата игра, за което не искам много да говоря, тъй като наистина трябва да обяснявам доста неща, доста елементи от играта. Благодаря.